Днес ще играем в Brawl Stars. Вземи си вътни дрехи. Да, там е хладно. Не е толкова. Не. Вау, влизаме в Brawl Stars и на Wi-Fi съжалност. Сега ще си пусна мобилните. Ужас. Поставихте мобилните данни и сега ще играм. Ще играм с Мортис първо и после с Кортелиус. Заключили горе, питам? Да. Добре, лекичко са силни, но ще ги победим.